Да, двама събеседници. Представям ви ги. Владислав Апостолов. Здравейте, господин Апостолов. Здравейте. Добре дошли. Виктор Лилов също е при нас, господин Здравейте. Лилов. Добро утро и на вас. Какво се случва в Белград, господин Апостолов? Заявката е ясна. Който провокира реда, ще бъде арестуван, казва Вучич. Но и нещо, което изглежда, както коментираме, като осъзнаване, като стъпка назад. Научих си урока. Чух какво иска улицата, но въпреки това цветна революция в Сърбия няма да има. Цветна революция ли се прави в Сърбия? Не знам дали е цветна, но честно казано и ние си коментирахме и с колегата, ако наистина се запазят информациите за това ниво на насилие, това се е било направо един швейцарски протест. Защото от 200 000 до половин милион сърби, като излязат на протести, да има само малко бой. Само малко бой. Ами да ви кажа, може би и те вече са се развалили, както се казва. Прихванали се западната болест, това разбира се в кръга на шегата. Точно така, малко като говорите за сърбски протести, малко в кръга на шегата. Как протестират и как празнуват сърбите? Да не знаем ние. По-добре да не знаем. Те са забрали в филмите на Костурица. Там на сватбите в филмите на Костурица има повече бой, отколкото на този протест, който трябва да сваля цял режим. Между другото, и това е нашата отправна точка към режима на Вучич. Помните тук Бойко Борисов, който е някаква форма на по-слаб паралел с Вучич, като имаше нещо по-такова и мята оставката веднага. Но Вучич, разбира се, много по-обигран, много по-хитър, много по-силно държи властта и, както и кореспондента ви каза, не се очаква скоро да подаде оставка. Няма вариант, в който сръбските власти да не твърдят и да нямат някакви аргументи за цветна революция. Защото това, което много пъти се е случвало в историята с подобни протести и събития, масови такива възбуждания на така нареченото гражданско общество, нещо може да започне абсолютно закономерно. Скандалната корупция, смъртта на невинните хора. И след това към него да се примеси едно такова отцветняване, нещо по-революционно. Тоест, не казваме, че е измислено. Някой измисля, тук ще бутаме добрия Вучич. Няма такова нещо. Нали, това е абсолютно, меко казвам, противоречива фигура дори в сръбския политически живот. Да не говорим за България. Но във всеки един голям протест, когато той започва да експанзира във времето, започва да се присламчват някакви неща. Само, че има един много важен въпрос, господин Лилов. Автентичен или подготвен, или не автентичен? Служби ли стои, някаква дълга ръка ли стои? Хората се питат. И тук на Балканите, нали, знаете, че сме много... Мнителни. Мнителни, меко казано. Ами така де, щом като тик-ток и руснаците седят зад Джорджеско... Много седят. Значи пък други ръце стоят зад сръбските протести. Да провиждаме ли дълга ръка? Това ми е въпросът. Вижте, дори да вярваме на съобщенията на Министерството на вътрешните работи на Сърбия, че били само 100 000 човека, всъщност те бяха много повече, то се вижда с невъоръжено око. Няма как една конспирация да изкара тези хора на площада. Още повече, имайки предвид наистина ужасяващото ниво на корупция и авторитаризъм, който упражнява Вучич върху властта. Ясно е, че чашата на недоволството е преляла и то отдавна. И когато корупцията води до смърт, просто няма как да повярваме, че това са някакви конспиративни теории. И наричани цветни революции. И сега, разбира се, Вучич вижда, че няма път назад. Той не може да възстанови властта си по този вид, в който тя беше преди протестите. Те първа потегляме в интересен разговор с господин Апостолов и с господин Лилов. Ще стигнем даже и за Тръмп, нали? Нямате никакво съмнение за това. Готови сме да продължим. Да, голямо нещастие в Северна Македония. Ужасяващо, което разбира се, което те първа ще бъде под вниманието и на разследващи, и на огромна съчувстваща вълна, разбира се, най-вече от Балканите. Съвсем естествено е това да бъде... Да, ние още помним, аз лично съм пряк свидетел като тинейджър на трагедията в Индиго, където също след това нямаше поета истинска отговорност. Абсолютно помним тогава в жестокия студ пожертвани абсолютно невинни млади животи от чудовищна безотговорност. Добре, толкова с тази тема да направим по най-резкия начин прехода, за да може да продължим този разговор. Господин Апостолов, моля ви да ни обясните как така проруските опорки за войната станаха проамерикански. Как стана така? Как стана така, че Тръмп започна да говори с проруски опорки? Проамерикански или проевропейски, господин Любанов, защото аз вчера слушах едно интервю на генералния секретар на НАТО Марк Рюте, който каза, че след края на войната Русия е тук, няма да ходи никъде и отношенията с Русия ще се нормализират. Сега, това нещо, ако някой, който и да е било
политик, фигура, медия го беше казал преди време, той щеше да бъде нападнат зловещо, като някакъв тежко зомбиран хибридчик, програмиран някъде в някоя лаборатория в Минск, може би, защото как така ще се каже, че отношенията с Русия ще се нормализират? И това го каза генерален секретар на Марк Рюте. Вижте, голяма част до голяма степен политиката на Европа и по време на режима на Байден беше политика на магическото и пожелателното мислене. Това, което Тръмп направи, е да спре, за сега ще видим с какви ефекти, магическото и пожелателното мислене. Част от това магическо и пожелателно мислене, разбира се, беше въглероден неутралност, квоти, мъжете са жени, всякакви глупости. Обаче и за това, че Русия приключваме. В смисъл, Русия ще наложиме санкции, ще ги биеме, тази държава е никаква държава, това е бензиностанцията с ракети, по репликата на Джон Маккейн. Сега, това са чиповете от пералните. Чиповете от пералните. Много хора, които не харесват Русия, също го казват. Вие сте малко по-голям оптимист. Господин Лилов, вие по-трезвено ли гледате на тази работа? Защото европейската мисъл въобще не продължава с това, че е нарушена тази диалогичност спрямо Русия. Да, Путин ще падне, ако Европа е единна. Ако има военна помощ и въоръжаване на Европа. Има много неща, които трябва да се анализират, но трябва да се направи първо системен анализ. Но да тръгнем от частното Рюте, изказването на Рюте. Рюте е известен популист. И като известен популист той има същите тенденции, каквито имат и Путин, и Тръмп в говоренето си. И трябва да кажем, че всичко това идва от една крайна форма на национал-популизма, на каквато са изразители както Тръмп и така и Путин. И дори по определението на Деян Кюранов, уважавания социолог и философ, тук говорим вече за тръмпутинизъм. И поради тази причина те имат и общ дискурс, така да се каже, в който поставят под въпрос институциите тогава, когато те не действат в тяхна угода, или пък се стремят да ги овладяват тогава, когато имат такава възможност да го направят. И това е характерна черта в поведението на много подобни хора с автократично поведение. Между другото, и поведението на господин Борисов е същото, когато той може да поставя под контрол една или друга институция. Той го прави с удоволствие в интерес на личните си или групови цели, които те преследват. Така че, да говорим за някакъв заговор, да говорим за някакви демократи, които, видите ли, се противопоставили на традиционните ценности, това е точно този дискурс, за който ние говорим тук, в който една чисто неоконсервативна тенденция се опитва да наложи едни крайно ограничени лични или групови цели, които да са във вреда на обществения интерес в крайна сметка. И това се случва и тук. И когато поведението, между другото, на Тръмп, особено по отношение на спирането на разузнавателна информация за украинците, и то точно в критичен момент, когато руснаците се опитаха да направят офанзива в Курск, показва всъщност едни крайно злонамерени цели, които Тръмп има. И това е опасното. Не само това. Ние виждаме неговото поведение от гледна точка на политика на изолационизъм и конфронтация, и превръщане на мултилатералните отношения в света в някакъв транзакционизъм, в който се правят договорки между силните дни във вреда на по-слабите. И това се отразява както тук в случая на Украйна, така и във воденето на търговски войни срещу много по-малки държави, като например Панама, в преследване на цели, които са напълно в противоречие на обществения интерес. Да речем конфронтацията с Панама. Овладяването на Панамския канал какво ще постигне? Ще увеличи цената на стокооборота, ще поскъпне изключително много търговията с Китай, което в крайна сметка ще се отрази пагубно изобщо на глобалните процеси. Ще имаме една глобална икономическа криза, в крайна сметка, от която никой няма да има полза. Ще имат полза само едни много богати хора. Господин Любенов, аз обаче отново виждам токсична русофобия и американизъм. Русофобия не е казано. Не, изказването на господин Лилов си е неговото изказване. Аз говоря за фразата тръмпутинизъм. Защо не е путинотрампизъм? Нали? Пак Русия е, както се казва, младшият партньор дори в тази фраза. Това разбира се в кръга на шегата. Не знам, за икономическите измерения на политиката на Тръмп, естествено ние по-лъжки може да говорим, защото поне аз със сигурност нямам икономическо образование. Аз мисля, че до голяма степен в някои отношения неговите тарифи, и това
е предизвестено, обявено, са по-скоро инструмент, например, за налагане на ред по границите, защото това, което режима на Байден направи в рамките на 4 години, той де-факто отвори южната граница, създаде невероятна хуманитарна криза и епидемията от хора, зависими от фентанил, която е и заради тези отворени граници, е нещо, с което администрацията на Тръмп е обещала да се бори. Тя спечели гласовете на мнозинството от американците, исторически спечели 7-те така наречени колебаещи се щати и сега Тръмп просто трябва да спази това, което е обещал. Това се нарича, а не както други политици в Европа, които обещаваха, че когато дойдат на власт и спечелят и направят хубаво коалиционно правителство, те ще спрат масовата миграция, защото това е огромен проблем. И абсолютно нито едно европейско население в мнозинството си не одобрява тази масова миграция от Африка и от исламския свят. И не го правят. Докато Тръмп сега се опитва да го направи. И така, но вижте, колкото Тръмп мрази идеята за масови кръвопролития между големи нации, между държави, които може да ескалират и да се случи ядрена война, колкото той наистина, за разлика от другите, за разлика от екипа на Блинкен, на Нюланд и на Байден като фигура, разбира се, защото вече е ясно, че Байден не е бил реален президент, номинална фигура. За разлика от тях, той действително мрази идеята за война и се опитва да направи всичко възможно. Може би някой път някъде с грешна стъпка. Но толкова той мрази терористите. Именно затова вчера, в деня на мартинските иди, деня за почит към бога на войната Марс, от вчера, то може би, не знам каква е датата в Америка, но от тези часове е новината, че Тръмп е разпоредил масивни военни удари срещу хутите в Йемен. Именно защото те всъщност с техните действия спират за това, за което говори и господин Лилов, а именно хубавата световна търговия. Така че да се говори, че Тръмп по някакъв начин тук ще спре световната търговия, точно обратното. Та той го разпореди. Но интересно е, че вчерашния ден беше и деня именно на мартинските иди, покушението срещу Юлий Цезар. Ден, който буквално променя хода на западната история и едни от разказите, разбира се, сравненията. Защото писани от исторически сравнения Тръмп е едновременно и Хитлер и Чемберлейн. Нали, особено в британските медии, ако видите, 38 година се повтаря постоянно. Едновременно Чемберлейн е вроден от Хитлер, Путин също е Хитлер. То сега в момента имаме Хитлер срещу Хитлер. Не знам наистина. Може би трябва по-приятни исторически препратки да направим. Сравнението с Цезар, сравнението с това, че покушението му идва след като той не е наказал достатъчно добре враговете си, а напротив, той е бил благосклонен към враговете, които в крайна сметка са направили заговор за да го убият. И именно неговия осиновен син след това и наследник Октавиан Август всъщност истински успява да накаже враговете си. И едно от посланията, разбира се, че Тръмп трябва да накаже враговете си. Друго интересно сравнение за Тръмп, нали, ясно, оранжевия Хитлер, абсолютно безумие, колективна психоза, тръмпутинизъм, нали, болни истории. По-скоро аз препоръчвам да се четат трудовете на американски историк Виктор Дейвис Хансън, който сравнява Тръмп с друг римски император, с Клавдий, именно като аутсайдера, който е презиран от римските елити, от интелектуалците. И в крайна сметка се оказва една доста интересна историческа фигура, който успява да оправи много от кашите, забъркани от неговия предшественик Калигула. Не съм сигурен въобще, че Тръмп е влязал в цялата марсова доктрина, история. Тръмп обаче е влязал, господин Любен, в Шпенглеровата доктрина за опадъка на Запада. Айде сега и Шпенглер се появи на нашия Той знае и разпознава, и хората около него разпознават, че Западът е в опадък. И трябва нещо да се направи. И не може да се продължи с същите политики, които бяха преди това. Тръмп е крайен израз на този западен опадък, ако ще използваме такива алюзии. Но става въпрос за нещо съвсем друго. Става въпрос за пропаганда. 80% от мулетата за държание на американската граница с фентанил са американски граждани. Така че цялата пропаганда на Тръмп всъщност е една куха история, в която той се опитва да отвлече вниманието към проблеми, които не съществуват. И това е типичен подход за популистите, докато се опитват да овладяват властта. И всъщност ние тук това, което виждаме, поне в щатите, което се случва, е на практика плътно следване на Project 2025 или Проект 2025 на Heritage Foundation, в който на практика по стъпки се овладява американската власт, делегитимират се институциите, които не могат да бъдат овладяни и се прави една чистка на практика във властта, която на практика разрушава системата на демократичен контрол между властите. Но това е вътрешната американска ситуация. Сега оттам нататък, ако продължим за търговските войни и тарифите, които той налага,
отново имаме огромен проблем, който по никакъв начин няма да подпомогне глобалната търговия, нито пък ще свали цените. Напротив, и тия обещания, да речем, с цените на яйцата, които трябваше да паднат, всъщност се случва точно обратното. И е нормално, нали? Когато се атакуват съседите, от които зависи отчасти вноса на селскостопанска продукция, няма как яйцата да поевтинеят по никакъв начин. Но да продължиме с борбата за мир на Тръмп. Тук той прие на практика част от руските ултиматуми за Украйна, които изобщо дори преди да са започнали преговорите, вече той ги потвърди де-факто, че ние сме ги приели. И по този начин постави украинското ръководство пред свършени факти. Нещо, което е абсурдно, ако ще говорим наистина за справедлив мир. И ако стигнем до Близкия изток, да, хутите са част от проблема, свързан с търговията през Ормуз, но то е проблем и с Иран. И ако продължава с агресивната политика по отношение на Иран Тръмп, може да се стигне до това, че Иран ще затвори протока Ормуз и ще се стигне до катастрофално повишаване на цените на петрола, което пък от своя страна ще направи руския петрол много по-евтин. И отново имаме една икономическа система, която между другото и до този момент съществуваше, в която, да речем, Саудитска Арабия контролираше цените на петрола и ги държеше изкуствено високи, с намаляване на добива, така че руснаците да могат да реализират чрез един сенчест флот своя петрол и така да финансират войната в Украйна. Тоест отмъщението, как мислите, отмъщението на Тръмп няма да бъде ефективно или няма да бъде навременно? Не, то ще бъде напълно контрапродуктивно. Тоест това отмъщение е безсмислено, защото то на практика ще произведе обратен ефект и ще налее повече масло в огъня. Добре, нямаме ли, господин Апостолов, интерес да гледа Съединените щати на нас наистина като партньор, а не като на опонент? Да не сме опоненти, да сме партньори. Въпросът е ние, като под ние имам предвид, разбира се, европейските лидери, европейските правителства, които, разбира се, в скоба имат огромен проблем с легитимността и представителността. Само ще ви кажа, че рейтинга на Кир Стармер буквално в канавката, рейтинга на Макрон според последни проучвания е 20%. Хер Фридрих Мерц взима властта с под 1/3 от гласовете. Сега представете си резултатите на ГЕРБ, само че с пълно мнозинство. Нали, правят някаква коалиция. Така че, първо, европейските елити имат гигантски проблем с представителността, с легитимността. Второ, те като какви се виждат. Защото пък Доналд Туск. Какво каза Доналд Туск? Нещо, което също много беларуски ми прозвуча, много хибридно ми прозвуча. Той каза, не може да очакваме 330 милиона американци да плащат и да договарят за защитата на 450 милиона европейци от 140 милиона руснаци. Нали, разбирате ли, че е нелепо това нещо? В крайна сметка, това, което се каза по болезнено ясен и ярък начин от администрацията на Тръмп на режима на Зеленски, беше нещо, за което американските медии ни осведомиха, че се е казвало само, че тайно и зад кулисите от администрацията на Байден. Същите неща са му казвали, само че после излизат и правят пиар. Това имам предвид аз под пожелателното мислене, магическото мислене. И хора, които не правят политика, а маркетинг и пиар. Тоест, реално знаем, че ситуацията е много зле. Казваме на хората, вижте, ситуацията е много зле. Казваме го сега, след това излизаме пред камерите и широко, както когато си махаха маските, нали? Тоест, с маски преди камерите по време на ковида, след това, когато трябва да излизат и веднага слагат маските. Абсолютно, честно казано, умопомрачено, маркетингово, пиарско мислене. Излизат усмивките и казват, подкрепяме, страхотни сме, Русия се разпада. Буквално Байден беше казал и неговия военен министър Лойд Остин, без контекст, без ирония, Русия загуби тази война. И след това никой не го пита. Супер, кога отиваме на парад в Москва? Ние тогава. Нали, той го каза, Русия загуби тази война. Това са точни цитати. Нали. И магическо мислене, пожелателно мислене. Същите неща са били казани на режима на Зеленски от администрацията на Байден, само че тайно и задкулисно. Това, което направи Тръмп, той махна тая маска. Той каза, вижте сега, за тия абсолютно безумни, илюзорни маркетингови приказки за човешки права, за ценности. Става въпрос за сила, за ресурси и за истинска реална политика. Понякога истината не е толкова лицеприятна, но е истина. Дайте да качим разговора малко на идеологическата вълна. Защо, господин Апостол, господин Лилов, този голям световен триумвират, тия нови шерифи, Мъск, Тръмп и Джей Ди Ванс. Да. Търсих името на Джей Ди. Как мога да забравя аз Джей Ди Ванс? Как този триумвират стана страшилище за либералите? Ами пак, вижте, каза няколко истини. Най-вече спечели изборите. Вижте, те спечелих.
пожелателното и магическо мислене, за което говоря, аз не само аз, разбира се, на тези хора ги самоубеди, че абсолютно неадекватната, абсурдна и нелепа кандидатура на Камала Харис. Че този мек преврат, който направиха Дворцов на Байден и го махнаха в първи момент, в който се показа, че ясно е неадекватен след този дебат, а 3 години по-рано всички говориха, че очевидно човек има когнитивни проблеми, убедиха се, че Камала Харис със своята сила магическа на чернокожа жена, разбира се, ще спечели убедително, ще смачка оранжевия Хитлер. Нищо такова не се случи. Категорична победа на Тръмп, подкрепен ясно от Илон Мъск и като Джей Ди Ванс, като вице-президент. След това Джей Ди Ванс отиде в Мюнхен и каза: хора, хайде, ако ще си говорим за ценности, да спрете да арестувате в Европа невинни работещи граждани, защото са споделили мемче в интернет. Нали, защото това се случва. Де-факто в много европейски държави има закони, които суспендират идеята за свободата на словото и няма свобода на словото в Европа. И после едни германски прокурори бяха на гости в предаването 60 минути в Щатите и се хилеха, като казаха, че да, ние в Германия затваряме за постове. Ние затваряме за постове. В Великобритания една жена я затвориха буквално, защото каза някаква проста биологична истина в Твитър и буквално я арестуваха пред детето й. Сега, Ванс посочи конкретни примери. Някакъв човек, без да блокира входа към клиниката за аборт, просто се моля отстрани. Арест, присъда, чао. И Ванс им каза: вижте, не ми говорете за свобода, не искате. Какво защитаваме? Ясно от какво ви защитаваме. Но какво защитаваме, когато ще защитаваме вас? Какво? Да бъдат ли, господин Лилов, спокойни и либералите в Европа, че ако някой се саморазправя с тях, това ще са в Щатите, шерифите, там да се разправят. Либералната мисъл в Европа ще е свободна. Питайте Урсула, питайте Марк Рюте, питайте Макрон. Проблем с свободата на словото съществува. Влади в известна степен е прав, но не е с примерите, които даде, за които аз за пръв път чувам, честно казвам, да си призная. Кой да е слушал речта на Джей Ди Ванс? Не. Нека да все пак да кажа аз какво мисля. Нали, така. Когато се забраняват демонстрации в подкрепа на Палестина в Германия, това е проблем с свободата на словото. Когато в Майами се забранява излъчването на Единствена земя, филма документалния, който спечели Оскар и който разказва за терора, извършван за заселниците в Масаф и Яфа в окупираните територии на Западния бряг, това е проблем с свободата на словото. Проблем с свободата на словото е бруталното поведение на американската администрация по отношение на права и свободи, които са гарантирани в Американската конституция. Проблем в Европа е инсталирането на някакви лица, да речем, които се занимават с мониторинг на антисемитизма, които имат единоличната власт да взимат решение по отношение на това какво е проява на антисемитизъм с собствени формулиране на собствени критерии по отношение на това нещо. Така че да, имаме проблем с свободата на словото и то е свързано с потъпкването на правата, които либералната демокрация гарантира. А либералната демокрация гарантира права, свързани с основни човешки права, които са базисен фундамент на съвременната демокрация и които не могат да бъдат нарушавани. И това е идеята всъщност и на Тръмп, и на Джей Ди Ванс, че те казват: от тук нататък има привилегировано мнозинство или привилегирована общност, която решава за всички останали какви са правата им. И това е големия проблем. А и проблема на либералите е всъщност проблема на всеки отделен човек, защото ние не знаеме утре в каква малцинствена общност се попадне по едни или други критерии. Например, вие носите синьо сако и значи всички с сини сака утре ще бъдат дискриминирани по един или друг начин. И така, веднъж си с шапка, веднъж си без шапка. Това, нали, вица за Зави ще стане действителност, ако продължава политиката, водена от Тръмп и групата. Само да се включа и да кажа, че буквално излезе официалната информация, че по време на едни от опустошителните природни бедствия в Америка, от агенцията, която отговаря за помощ на засегнатите, са получили началничка, магическа чернокожа жена, буквално е наредила на тези, които дават помощ, да избягват къщи с знамена на Тръмп, да не помагат на засегнатите от бедствията, в смъртна опасност, домове, които са си сложили знак на Тръмп. И това беше един от огромните скандали, които показаха, че през последните 4 години е имало истинска, сериозна
реална, не както Виктор Лилов каза, дискриминация на база на идеологически признак. Както, разбира се, дискриминация на база на пол и цвят, защото има изключително много програми, които директно дискриминират срещу белите мъже. Имаше една програма на BBC за дискриминация. Имаше една програма, една от многото програми на BBC, които казват, не ни трябват обаче бели мъже. В смисъл, малцинствата да идват, но без бели мъже, което, разбира се, е противозаконно. В Америка също много такива. Така че това, което в момента администрацията на Тръмп се опитва да прави, е да разкачи този режим на дискриминация по идеологически, полов и етнически признак. Защото това имаше досега. Уважаеми господа, както често се случва, когато загрее разговора, трябва да бъде прекъснат, както често се случва. Това обаче означава, това е нещо хубаво, защото означава обещание, че нашата среща ще продължи много скоро пак. Въобще не посмях да питам какво става. Вие сами очертахте от Мексико, през Панама, през Хутите. Само не казахме най-важното. Нашите визи си остават с американците. Вари го, печи го, нашите визи си остават, така че битката за демокрация продължава. Ще видим докъде ще стигне. Виктор Лилов, Влади Апостолов в нашото студио. Благодаря ви, че бяхте при нас.